Добър ден на зрителите на Live News с поредното издание на традиционното ни политическо предаване. Темата днес е по-различна от обичайните политически събития. Вот на доверие, Европейския парламент, изборите, които се случиха миналата седмица. Този път темата е доста скандална. Един безобразен учебник, който се е появил в пространството. Става въпрос за обучение на деца с хомосексуализъм. За деца между 5 и 8 клас, нали така правилно? Съм информирана. Мои гости по тази тема ще бъдат Елена Ваташка, председател на Сдружението на футболните привърженици, добре позната, редовен наш гост, както и другия наш приятел, адвокат Раденко Григоров, също като мен голям привърженик в кавички на този вид явления, за които говориме. Ами ще ми разкажете ли повече подробности за този учебник? Миналата година пак за един подобен мисля, че си говорихме. Докъде са стигнали дела, разкрития, кои са автори? Да кажа две думи се сблъскахме с този учебник. Този учебник, поне за мен и за адвокат Григоров, за пръв път се появи и за пръв път го видяхме миналата година някъде лятото. Той скочи някъде в мрежата. Да, ние първи го разкрихме тогава, ти да даде при нас и първи го показахме. Изведнъж се появиха много така коментари, какво е това нещо, за какво става въпрос. Решихме, вместо да си само да обсъждаме и да недоволстваме, да се организираме и да внесем една жалба към прокуратурата, че нашето мнение, с две думи казано, това учебно помагало, внушава абсолютно недопустими и забранени от закона неща, които представляват опасност, риск за малолетни лица, защото могат да бъдат по този начин подведени за ранни, изключително опасни за тях сексуални контакти, да станат жертва на изнасилване, да станат жертва на педофили, да станат жертва включително и на зарибяване, за проституиране, което е един бич за нашето общество. Много малолетни момичета биват вкарани в такива схеми още в една невръстна възраст. За наше изумление, проверката, която беше така извършена във връзка с нашата жалба, тя е извършена от Столична дирекция на вътрешните работи и бяха така събрани сведения и обяснения на авторите на това помагало. Те кои са до този момент, така и не се разбра имената на... Това, което е изумително, е следното. Това помагало е създадено като идея още преди 10 години по някакъв международен проект, финансиран от ООН. Това помагало никога, по никакъв начин не е било разпространявано както един учебник, който може свободно да бъде купен от учители, от ученици, от други граждани, които се интересуват. Това помагало дори не пише кой го е издал, коя година го е издал. Това е едно, бих казала, криминално появило се помагало. Независимо от това обаче, лобито на гей обществото и лобито на тези, които искат да пропагандират този начин на живот, хомосексуалния на младите хора, е вкарало това криминално за нас издадено помагало в учебни часове по СИП. Това е свободно избираема подготовка. Тоест, с тенденция да стане задължително. Той вече е влезнал в училищата. Той е влязнал и то преди години. Още преди 5-6 години той е влязъл в български училища. В самото помагало се изказва благодарност на тези директори и на тези училища, които са се съгласили да работят по него. А кои са училищата? Имате ли информация за... Няма в София, но има в Бургас, има в Русе, има в по-малки... Айто си спомням, Благоевград. Сега, какво е интересното? Всичките тези неща ги разбираме от проверката, която е извършена. Т.е. това са, така да се каже... Доста съвестно извършена от СДВР. Да. Реално, по това помагало са обучени около 700 учители. Това помагало... Учители по педофилия. Учители по педофилия, по проституция. Никой не е възразил, вероятно, защото самото обучение е било платено.
Вероятно са платени допълнителни хонорари за тези недостойни хора сред българските учители. Тоест вече имате информация, че има учители по педофилия, по това явление в България. Това реално е преподавано вече няколко години. Това е отработвано това нещо. То е работено. Какво е нашето изумление? Нито един родител не е могъл да види това помагало, да го прочете, да се запознае. Нито един родител не е бил наясно в този СИП, както и да се е наричал, какво всъщност се е внушава на неговото дете. А вие потърсихте ли през това време контакти с директорите на тези училища? Значи, ние не бихме искали да влизаме в ролята ние на съд и прокуратура. Ние непрекъснато го публикуваме в... аз пиша непрекъснато в моята фейсбук страница. Родители, приятели, вижте дали училището, в което учи вашето дете, не е сред тези. И идете при директора и потърсете обяснение, кой е внесъл тези опасни и вредни за децата идеи, които се внушават в клас, в училищен клас. Искам да споделя и друго. Тези хора от СДВР, които извършиха проверката на базата на тази жалба, бяха хора криминалисти. Това са хора, които са работили с жертви на сексуални престъпления, изнасилени деца. Това са хора, сериозни хора, напълно така съзнаващи тежката ситуация с престъпления срещу малолетни сексуални посегателства. Какъв... И отдадени на професионални си дълг. И коректни и морални хора. Но българската прокуратура ни отговори, за да не е така, господин Григоров като юрист ще каже какво отговаря, но в общи линии отговорът е следния. Тези съставителите на учебниците изглежда са много добри специалисти и изглежда и в други страни по света се правят такива неща. Това е аргумента защо не е опасно това. Това обаче на градската прокуратура. Да. Сега, да кажа за пет приказки, значи тя, госпожа Паташка, изключително справедливо така акцентира върху този елемент на конспиративност около този учебник, който, да кажа как се казва, азбука за теб и за мен, миналата година се занимавахме тук... Да, тук първи го коментирахме го на дълго и на широко. Много медии обърнаха внимание, за съжаление. Е, сега, то е ясно, че нали, първа програма и там BTV няма да се занимават с този въпрос. Или пък Вестник Труд, например, но нали, между другото така сме ви благодарни, че ни давате тази трибуна, защото сега колкото нали, целият този медиа поклопак върху такива проблеми, нали, като тази агресивна, айде да употребя меката дума, агресивна гейщина, нали, която се натрапва на... нали, която изобщо като философия, като идеология, като практика е абсолютно чужда, изобщо неуместна за, така, за българската нация, изобщо за славянското и източното православие. И те затова нали, съответно и не виреят, както е известно, нали, на изток от Виена тези практики, въпреки нали, така канските усилия, които се полагат от Хелзинкския комитет, от нали, тези, да ги наречем, най-общо казано на Сорос, нали, креатурите тукашните. Но така иначе виждаме, че все пак успяват, въпреки така невъзможността, очевидната невъзможност да постигнат нали, величествените резултати, които са постигнали в Западна Европа, успяват с все пак някакви такива направления да пробият. Едно от тези направления, в което очевидно са успели да пробият, е въпросния учебник. Сега, госпожа Паташка съвсем справедливо, това, което говорихме и тук миналата година, не знам дали си спомняте, тук става дума за откровен, значи известна наказателни кодекс има една цяла дълга и така доста подробно обяснена глава, много добре са обяснени отделните състави на тази глава, наречена разврат. Значителна част от тази глава е посветена на развратни престъпления, чието жертви са малолетни и непълнолетни. Да. Това е точно таргета, нали, да употребим тази хубава българска дума, таргета на точно този учебник, защото той е насочен към малолетни, по дефиниция 5, 6, 7 клас, това са деца под 14 години. Най-уязвимите. Така, точно най-уязвимите. И
Същевременно, обаче намиращи се в такава възраст, когато вече нали, е ясно, че започват все пак така психически, започват да израстват физически, започват да се формират. И точно в този нали, такъв критичен преходен момент започват да ги обучават в педофилия, в травестичкина, в малолетна проституция и т.н. Сега, това, което, какъв беше, какво беше всъщност съдържанието на тази наша жалба, която направихме с госпожа Ваташка до софийските прокуратури. Значи, тук става дума за очевидни текстове, то се нарича нали, свождане на малолетни към сводничество по отношение на малолетни. Какво означава един текст, който внушава на дете, че би могло да постигне нещо, което по редовен, с редовни свои усилия не може да постигне, освен като се продаде плътски. Това е очевидно, подбуждаш това дете да започне да търгува с тялото си, за постигане на някакви свои цели. Било... Да си набави нещо, което точно няма. Така. Това е, има така наречена ролева, има приказка, посветена на това. Сега, и това, което ние казваме по този повод е, че именно автора на въпросната приказка, това не е приказка в тесния смисъл на думата, това е измислено от нали, тези мозъци, болни мозъци, нали, бих казал, които са автори на съответните тези текстове във въпросни учебник. Сега, наричайки го това нещо приказка, това нещо въпросните учители по педофилия са да ти го преподават на малолетни български деца, момичета в конкретния случай, внушавайки им, че продавайки се плъцки, предлагайки се по-точно плъцки, биха могли срещу това да постигнат, да получат нали, насреща някаква изгода за себе си. Това нещо, значи казваме, че това е подбудителство. Автора на тази приказка очевидно подбужда тези деца към извършване на това нещо. Това е просто дефинитивно. Сега, какво казва обаче Софийската районна прокуратура? По другия повод там с така наречените ролеви игри. Какво значи да караш малолетно дете да си играе на травестит, да си играе на малолетна проституция? Да влезе в ролята на... Значи, карайки малолетно момиче да играе малолетна проститутка, ти го подбуждаш към извършване на тези действия, които съставлява понятието проституция. Да се. От това по-ясно не знам как може да бъде наречено. Има си ги там, и това са тежко наказуеми до 3 до 10 години лишаване от свобода по наказателния кодекс престъпления. Добре, хората, които им преподават това нещо, не се ли знаят? Кои са. Най-важното, че това нещо. 700 учители. Няма, аз как да го разбера. Значи това нещо. СДВР съм сигурен, че е събрала информация по този въпрос, защото, както госпожа Ваташка каза, хората, които вършиха проверката, се отнесоха изключително сериозно и така бих казал добросъвестно и нали, с цялото съзнание нали, за сериозността на проблема се занимаваха с него. Но и съм сигурен, че са събрали информация в тази посока, но работа на прокурора беше да им повдигне обвинения на тия всичките, защото между другото това нещо се върши срещу заплащане. Значи тези учители по педофилия в рамките на този проект съм абсолютно сигурен, нали, не мога да го докажа, но съм абсолютно сигурен, че са получавали в рамките на този проект. А кой плаща според теб? От проекта? Е, този, който е платил издаването на въпросния конспиративен учебник. Някаква програма на значи, ОМЕ? Вижте какво, този учебник, първо, че той няма характеристиките на обикновен учебник с нали, дата, място, тираж на издаване, цена, човек не може по нормален ред да се снабди с това нещо. Значи аз наистина, ние сте го виждали в PDF формат, но като книжно дяло... А до вас как да стигна помагалото? Просто го видях в мрежата на медията. Аз специално си спомням, че беше в православие.com. Православие.com? Те биха към бар, така да си каже. От тук нататък какво представя? Сега искам това нещо да довърша по повод на становището, което взимаха софийските прокуратури. Значи ние казваме, този човек подбужда нали, подбужда учителя по педофилия да върши, нали, да въвлича, примерно, въпросните
адресати на тези обучителни процедури, да ги въвлича примерно в извършване на да ги въвлича в малолетна проституция. Другия там, тази с приказката беше жена, забравих името, този, за който говорим с ролевите игри, Митко некои си, изключителен специалист, той в някаква фирма работи. Нали, дето се казва, всичките служители в българските фирми по дефиниция са така изключителни специалисти в така да се казва с международна известност, защото това са, те това казват прокурорите. Обикновен работник във фирма. Нали, няма да. Дори не е титулуван някаква академичен бекграунд, няма такова нещо. Иван Иванов от Тени Куеси ООД. Това е. Така, ние казваме, че тези хора, извършвайки конкретните неща, примерно вършат сводничество на малолетни или подбуждат, въвличат малолетни в извършване на проституция. Това са самите конкретни неща, ясно така, всеки може да ги осмисли и да разбере нали, за какво става дума. Прокурора, не му знам името от районната прокуратура, значи той не казва, това не е вярно. Значи, изобщо учителя по педофилия не ги подбужда към извършване на педофилски действия. Не казва, примерно, не е вярно това, изобщо не съставлява примерно педофилия, изобщо не съставлява малолетна проституция или някакви такива неща, на които ги пише в наказателния кодекс. Сега прави се на ударен и почва да обяснява, че те били изключително, както каза справедливо госпожа Баташ, те били изключителни специалисти в своята област, въпросния работник от ООД, там и другата, която тя беше училище психолог, ако не се лъжа. И почва едно разтягане на лукуми, той е 10 страници постановлението на районната прокуратура, че това не е нищо лошо, че те така, деца казва, били преценени нещата, преливането просто празно. Преходна преценка. Така, това е 10 страници, мога да го покажа постановлението. Пак повтаря, то не, значи това е, нали ти му говориш за небето, той ти говори за земята. Нали, това е районната прокуратура. Писахме една жалба срещу това, защото това е очевидно, как да кажа, възбудително постановление, защото дори не си направил труда нещо да каже, така, да се казва, поне по същество да се опита, макар и отгоре-отгоре да ни отвърли оплакванията, се занимава с квалификацията им на тия въпросните и нали, как нямало нищо опасно и така нататък. Писахме една жалба с госпожа Баташка до по-горната инстанционна прокуратура, т.е. Софийска градска прокуратура, е абсолютно същата работа. Аз, това, което тя казва. За да обобща, за да разберат обикновените хора и вашите... Тоест, те са на тяхна страна. Вашата аудитория, е. В какво безпомощно състояние е един български родител. Аз съм, моята дъщеря е голяма, но си спомня много добре, какво дете беше между 10 и 14 години? Това е бурното развитие на пубертета. Или ако имате син, вие имате деца в този възрастов порядък, 10-14 години. Представете си, че имате момиченце и без вие да знаете, без да имате никаква идея, някой обяснява, че някакви интересни блага и възможности в живота могат да се постигнат, ако може, ако така отдадеш себе си на по-голям мъж. Представете си, че вашата дъщеря започна под давление на тези добри съвети в училище да го прави. Как ще се почувствате вие като родител? Това е ако имате дъщеря. Представете си, че имате момченца, син. Те учат, че педофил е мъж, който се интересува от деца. Но не се казва, че това е престъпление. Не се казва, че е неприкосновена физически интегритет на малолетните и непълнолетните деца. Законът защитава младите, защото те са неукрепнали, те могат да станат лесна жертва, да бъдат изнудени, без да съзнават да бъдат вкарани в сексуални отношения, които могат да унищожат живота им. Представете си, че вашия син стане доверчив към други хора, които
искат да го прегърнат, да го сложат в скута си. Такива неща се описва в учебник. Представете си, че вашия син на 14-15 години започна да има сексуални отношения с непознати за вас хора, по-големи мъже. Как точно вие като родител ще се почувствате? И дали, и да, и не, и дали тогава ООН ще ви интересува дали е спонсорирал този проект, дали Европейската комисия, дали някой си, който да е той, някой в, без вашето знание, без вашето съгласие, докато е на училище вашето дете, когато вие считате, че то случи на ум и разум и на полезни за него неща, развръщава неговата неукрепна психика. И когато аз искам да попитам, ето този, даже не си спомням името, кой точно прокурор ни отговори, прокурор Ръстоев, Румен Стоев или който и да е. Когато на господин Стоев, сина или дъщерята, малолетната, се обадят от СДВР, че са намерили в безпомощно състояние детето му изнасилено, с съсипана психика и унищожен бъдещ живот понякога, защото такава е съдбата на често на жертвите на изнасилване, тогава се надявам господин Стоев да се сети, че това нещо вече е допуснато в българското училище. Защото ако аз съм трафикант на жени, защото много българи се занимават, български граждани се занимават с този мръсен, черен, робски бизнес, аз ще награда тези хора с това помагало, ще ги позвата, защото те всъщност ми дават много по-лесни жертви с подобно обучение в българското училище. Да учим младите момичета, че е много атрактивно, много интересно, много забавно и няма нищо лошо в това да дадеш себе си на някой, който иска нещо от тебе. Така че... Или пък детето ти да се занимава с малолетно, като малолетно с проституция. Да, в свободното си време. Затова, за да обобщиме, всички хора са преди всичко хора, българи, българските граждани. Дали вие лично имате деца или имате деца на ваши брат и сестри, още може да нямате семейство, но имате близки деца, за които така храните любов, грижи и чувства като за ваши деца, ваши съседчета и други. Представете си, че те станат жертва на сексуално престъпление и същевременно в българското училище се допринасят българските деца да станат жертва на сексуални престъпления. Как ще се почувствате? И дали ще слушате няколко НПО-та, добре платени, да ви говорят глупости за модерно мислене, за разкрепостено виждане на живота? Дъгата и цветовете на дъгата, или ще кажете, не аз искам тези деца, моите деца или децата, които познавам на моите близки, да имат пълноценно детство, да се научат на грамотност, да се научат на чужди езици, да се научат да свирят на инструмент, да спортуват, да развият едни пълноценни интереси, секса, любовта, семейството, те си идват, но идват на един по-зрял период в живота на човека, когато човек прави съзнателен избор, какъв иска да бъде, какво иска да прави от живота си и изобщо. Това е картината на българското училище, пробито от гей лобито, на българската прокуратура, пробито от гей лобито. Не мога да кажа нищо лошо за българската полиция, защото, както казахме, хората добросъвестно извършиха проверката и разговаряхме с хора, които като криминалисти са се сблъсквали с такива деца и казват, че тяхното мнение като хора, като граждани е, че това е недопустимо. Защото те като полицаи се мъчат да разследват кой извършва тези престъпления, а същевременно другите институции, училището, Министерство на образованието, прокурорите казват, в това няма нищо страшно. СДВР трябваше да даде статистиката, вероятно, на изнасилените непълнолетни деца, на момчетата станали жертва на педофили, за да се разбере, че има една грозна, страшна картина и всички се надяваме нашите деца да не са в този списък на жертви. Да, няма да им го пожелаваме. И още един пример ще го дам. Защо в българското училище не се обяснява какви са атрактивните ефекти на пушенето и на алкохола? Те са много интересни психологически. Те отпускат нервите, правят човека по-лежерен, те засилват концентрацията. Защо е преценено,
че до 18 години не можеш да консумираш цигари и алкохол, защото извън разни атрактивни ефекти, това са все пак вредни, вредни навици, които рушат твоето здраве. И едва когато станеш на 18 години, можеш да решиш дали да тровиш здравето си. Каква е разликата? Ми дайте и за, да се разкажат в училище за интересните ефекти на алкохола. Какви халюцинации можеш да имаш, да. Какви стихотворения можеш да напишеш под давление на алкохолен делир, нали? Но това ли... Но това ли е... Това ли е тематиката на българското училище? Това ли е неговата цел? Да разказва за пороците, да разказва за опасните неща. Аз мисля, че друга беше ролята на българското училище. Друга беше трагичното, че на тези теми ще говорим днешния ден, 2 юни. Не знам какво е станало. Ние тук с голяма част с колегите много се размотихме, че доста хора, гледайки долу, не, когато засвириха сирените, не спряха. Никой не обижи. Транспорт. Ето в училищата научат кой е Ботев, кой е Левски, вече учат за педофилия, учат за педерастия. Ето, Цветанов каза, че 2 юни Ботев се е срещал с турските представители. Някога, когато... Спирам го дословно. На... Дава на Околчица 2010-та, мисля, че беше. Кой е Цветанов? Че аз не съм... Цвет Цветанов, бивш министър на МВР. Да. Някога, когато аз бях ученик и в прогимназията, в гимназията, на 2 юни, ако бяхме в час, спираше часа и ставахме прави, изчаквахме. Стояхме прави в двора, така ни учиха, така ни учиха учителите, между другото, извън това, което родителите могат да научат деца. Добре, от тук на тази битката, до къде, как продължавате? Няма да кажа, безсмислено, защото вижте, можем още на две инстанции може да го обжаваме пред апелативната прокуратура и пред Върховната касационна прокуратура. Резултатът ще е същия. Все пак имах някаква надежда, че доколко става дума, нали, тук за брутални престъпления срещу деца, тези хора така малко ще излезнат от сянката си на зависимост от Хелзинския комитет и от сродните му организации. И ще вземат една така принципна, по-скоро не толкова като професионалисти, колкото като български граждани, позиция. Виждаме за какво става дума. В апелативната прокуратура ще е същото, в Върховната касационна прокуратура ще е същото, защото след това Илиева ще им се скара. От Хелзинския комитет. Да, този и другия, заробих името на Хелзинския комитет, Кънев. Е, той ще направи да. Да, така че е безпредметно. Нека да го кажем. Българския хелзински комитет и стотици НПО-та, които седат зад подобни уродливи антибългарски проекти, те не са просто някакво НПО. За тях седи американската държава, американското правителство, американското разузнаване. Те си ги пише техните спонсори, кои са в техния сайт. Те са вече извоювали статут на институция. Те са формално неправителствен сектор, но с тях се съобразяват. Държавни органи. Те са вече държавни органи, които всъщност вършат една антидържавна дейност и всички им се кланят, всички се съобразяват с тях. Какво ще направим от тук нататък? Първо ще участвам аз лично и в качеството ми на председател на организацията на Сдружението на феновете в поредния антигей парад. На 21 юни. Мисля, че 12 часа на пилоните с традиционното шествие. Второ, ще напишеме с други активни граждани, които се опитват да вкарат в допълнителни часове в българското училище то ли повече учене за история, за знания, за българската култура, и други полезни неща, които години наред се борят с бюрокрацията на Министерство на образованието и не могат да учредят такива допълнителни часове, които ще са много полезни и много интересни за децата, защото изпразнено все повече учебното съдържание. Ще дам този отказ и сега вече се обръщаме към Министерство на образованието, защо добрите, смислени и полезни за децата идеи не могат да влезат като допълнителни занимания в час. Дали занимание по изкуство, дали по спорт, дали по повече история, по повече родинознание, това, което някога се казваше, а тази идиотщина така безпроблемно е вкарана,
в учебен клас. Тоест, отговора на прокуратурата ще го използваме, така да се каже, с техните камъни по техните глави. Щом всеки произволно избран идиот може да обучава българските деца на откровенно вредни неща, защо същевременно се спъват добри идеи, смислени начинания, които ще помогнат децата да се отделят от тази наистина вредна среда на улицата, това изкушение по пороците, това изкушение да станат те не само жертва на престъпление, да прочнат да участват в някакви престъпни схеми, тази тежка обстановка, която е за всеки един родител, неговото дете, докато не порасне, да не стане, така да се каже, да не тръгне по лошия път. Така че отговора на прокуратурата ще го използваме като един вид аргумент в наша полза на организации, които искат да работят за по-добро бъдеще на българските деца. А тези въпроси, които изброиш, ги отнесеш, не забравяй до Мукаддес на Албания. Да, да. Тъжно ти ще поставиш въпроса за увеличаване на такава обучението по родинознание, по отношение на турските представители, ще го отнесеш към Мукаддес на Албания. Всъщност ще го отнесем и към министър Клисарова, която съвсем насериозно предложи проект, според който в 11 и 12 клас да не се учи история, нямало нужда. Точно когато учениците са най-зрели интелектуално и най-могат да осмислят този особено важен предмет, те го бяха извадили. Скочиха учители от Варна, протестираха да се спря това безумие. А госпожа Мукаддес Налбант, заместник министърката, тя пък е ден участник в този доклад от 2012 година, според който и Вазов трябва да се ревизира или да се изхвали, и Христо Ботев стихотворенията, и Залевски не бива да се учи. Терорист. И препоръките на тези експерти в кавички вече са материализирани в едни все по-уродливи учебници, защото някога ни учихме или история, в малките класове се наричаше родинознание, прекрасна дума, знания за родината. Сега тези предмети са свят и личност, общество и човек. Само и само да не се каже думата родина. Разбра се от други организации, които работят в тази сфера, че има учебник по свят и личност за 4-ти или 5-ти клас, в който думата България се появява на 48-ма страница. В България живеят много народи, много етноси, между тях и българи, много хора, които нещо правят заедно от древността до сега, но думата България се появява за първи път на 48-ма страница. Така че ние ще продължим да се борим като граждани, да се съпротивляваме и искам да кажа няколко думи. Много хора се считат, че това антигей шествие било от някакви крайни групировки. Има и крайни, има и умерени, има всякакви хора. Има млади момчета и момичета, има по-възрастни хора, хора от средното поколение като мене, хора, които са родители на по-малки или на по-големи деца. Нека за една такава кауза да не гледаме кой какъв е, така да кажа, как се облича и на кого симпатизира, ами да излеземе като граждани загрижени за нас самите, за българското семейство, за българските деца. Всички са добре дошли, всякакви хора. Да припомним, на 21 юни от 12 часа. 20 часа на пилоните на ДК. Доста се вълнувам да пръсваш, има ли гей парад тази година? Ще има, той на същата. Ще има, та е под патронажа на кметицата. На същата дата. На същата дата. Той на същата дата. Да, че колегата да го... Те ги отвлеждат, да ги отвлеждат. Аз разбира се, няма да стъпа на този гей парад, че... На гей парада никой достоен човек няма да стъпи. Обясниха ми, че не съм отговорил на изискванията и попитам какви си на изискванията. Не си стопчета бил. Въпросът е, че кмета на София, госпожа Фандъкова, безпроблемно го разрешава този парад, защото е в нейните правомощия. Ако едно събитие нарушава обществения ред и обществения морал, да кажем общественото здраве, тя има право да издаде една заповед и такова събитие да не се състои. Така беше забранен. Но травното шествие за генерал Христо Луков. Напомням, има такава законодателна възможност. Госпожа Фандъкова обаче слуша тези една брой НПО-та, а не слуша средния обикновен
гражданин на този град София, софиянец, който е един умерено консервативен човек и гледа най-доброто за децата си и своите, и на другите хора. Кое мнение трябва да натежи според теб, Митко? Дали на НПО-тата с милионите или на обикновените граждани? На обикновените граждани, защото аз съм сидерал от тези НПО-та и като бежанците ги горе да го поправят. Какви измами, какво източване, какви престъпления също бъдат? 4000 калории, знам да ви си забелязвам. Търсихме ги за услуги за нещо, Булгаров, и се включи, тогава се скриха вече. Е, те искат да източват парите, не искат нищо българ. Същото е между другото с тези автори на учебника. Други въпрос е, че този учебник си има и такива смислени раздели. Тук говорим конкретно за авторите на тези чувствителните, да използваме и тази безобидна дума, текстове. Ако тези хора, така съвестта им беше чиста, бяха уверени в своя професионализъм, в полезността на това, което са сътворили, нали, тия уручки, нали, на река, с точната дума в въпросното помагало. Според мен, значи госпожа Ваташка от деца казва, кажи речи, от една година приказва по медии, по разни телевизии, навсякъде, където и дадоха трибуна, убедено, така, даже дето се казва, възмутено, тя винаги е държала линия срещу това въпросното помагало. Тези се скриха като плъхове, нямаше ги. Да излезат да кажат, Ваташка, това не е вярно, което ти излезем на дебат, те да седнат. Да, открито, да си покажат лицата. Да говориш. По същия начин, както сега Ваташка, нали, заявява своята позиция, нали, гледате в очите, нали, излага своите съображения, нали, защото това нещо не бива да е така, аргументи срещу нали, въпросния учебник по педофили и така нататък. Онези хора, ако вярваха в своята кауза, ако им бяха чисти, ако им бяха чисти съвестите, защото ако бяха, така да се каже, почтенни хора, според мен разумната почтенна позиция би била да каже, чакай сега ти, по този начин хвърляш кал върху името ми, върху делото ми, делото ми е право и аз смятам, че това, което вие твърдите, Ваташка, не е вярно. Няма ги. Аз ви благодаря за изчерпателния разговор и ще трябва да приключим, че почва любимото ни предаване на ринга след малко с Иван. Да. Ще направим едно отделно предаване на темата с главно местисто. Кога беше протеста? Така, на 13 юни, ако искаш другата седмица, това е петък, непосредствено началото на седмицата, можем да направим... Темата е изключително важна. Продължаваме тази тема, следяхме вие с Кърджали. Нали знам как правилно ни задържаха тогава полицията и разпитваха ни като някакви престъпници. Има развитие по темата и много интересни неща. Ще направим много отделно предаване, да имаме поне един час, да може да си говорим. Със сигурност, да. Пак ще дойдем с адвокат, ще видим кои ще... Пак ще дойде юрист, който да изложи така новото развитие по темата. И за това също е важно да поговорим. Ако може. Това беше от нас, уважаеми зрители. Останете с нашата програма. Следват Иван и Филип с предаването на Рим.